5 признака, че раждането наближава. Вече нищо не ви става. Защото с наближаването на термина започваш да растеш с часове. Широката рокля, онази като турба, дето е, тази сутрин вече не ти става, въпреки че вчера си я носила. Тениските на мъжа ти вече също, изобщо няма как да се побереш в тях, даже тия раздърпаните, които са за сън. Бе лоша работа. Ходиш с чехли или с джапанки постоянно. Няма значение. Лято, зима, навън ли си, в мола ли си, до магазина ли си, ти си с чехлите. Просто това е единството нещо, което може да нахлузиш на краката си. Сега, разбира се, има и щастливи жени, които са само с номер 36 или 37 и могат да си намерят обувки 39-40 и да им станат. Ма аз не бях от тях. А мъжът ви, той става все по-виновен и все по-трезвен. Защото и той се подготвя за раждането. Упражнява чувството си за вина и способността си да се извинява. Както и отказва алкохола, дори малката биричка. Защото той просто не знае кога ще се събудите през нощта с викове. Раждам! Не си виждаш краката. Дори е така да се наведеш, пак не ги виждаш. Те са скрити. Някъде там под големия корем. Хубавото е, че вече си имаш собствена масичка за вкусотийки, които си похапваш от време на време, строго и методично. Чинийката с гризинки или с ябълки, ако искаш нещо по-здравословно, спокойно може да ти седи вече на корема, а не на масата.